Здравейте отново, скъпи приятели, с въпросите ви и темите, които ви вълнуват. Иван Йорданов пита, доколко пилот или отбор от средата на колоната в съвременната Формула 1 могат да направят чудото, което сътвори Лестър в английската висша лига. При всички случаи, очевидно в някаква степен отговора на въпроса се съдържа във втората му част. Астон Вилла, която изпада от висшата лига, ще вземе 66 милиона паунда, Лестър 90 милиона, като всеки екип получава първоначална премия от 54 милиона за участието си. Дали това е в крайна сметка в основата на толкова голямото разслоение в Формула 1. Да, със сигурност парите в Формула 1 не се разпределят така хармонично, както в много други спортове. Мисля, че неведнъж сме говорили за начин на разпределение на приходите във формулата. Според последната статистика, която публикувахме и в списанието, от миналата 2015 година, от приходите на Формула 1, Ферари взе 192 милиона, докато последния екип Мейнер взе 47 милиона в висшата лига, в италианския футбол, в NBA, в NHL. Така голяма разлика няма. Просто във Формула 1, според начина на разпределение на средствата, разликата винаги е била много по-голяма, а от различните средства и ресурси, с които разполага всеки един отбор, се предопределя в огромна степен и представянето му в шампионата. Сега, дали е възможно отбор от средата на класирането да спечели дори състезание в модерната формула? Един въпрос, на който 100% категорично не може да се отговори. Просто при някакво стечение на обстоятелствата, ако щете дори коренно различен избор на гуми, тъй като в момента всеки един пилот, знаете, че има възможност да избира три различни модела, но условията рязко се променят и да речем сега в предстоящото състезание в Монте Карло, за което Мерцедес избрали 10 от общо 13 комплекта ултрасофт, супер меки гуми, а се случи нещо такова, че тези гуми примерно не работят в Монако, по подобен начин са се подредили останалите фаворити, а гумите на Мейнер, да речем, са много по-удобни при някакви допълнителни специални аеродинамични решения, които дори този скромен отбор може да направи. Да, може да се стигне до някакъв резултат, ако пък и другите отпаднат, стане някакво голямо меле, тъй че не може да се каже категорично, че е възможно, че не е възможно някой по-скромен отбор да спечели състезание. Вероятно може да се случи. Но да се спечели шампионата от 21 състезания от отбор, който няма достатъчни ресурси, просто не е възможно. Аз мисля, че в последния брой на списанието в разговора ни с Пади Лоу става дума за това как се развива един автомобил през годината и как 10% се увеличава аеродинамичната сила на притискане на болида. Така че ако ти нямаш ресурсите да го направиш, просто дори да започнеш с някакъв феноменален автомобил в началото на годината, да си измислил нещо, което пак не е възможно през зимата, и не можеш да се развиваш, само след няколко състезания останалите ще те изпреварят и ще няма как да спечелиш шампионата. В футбола нещата стоят по доста различен начин. Така че, за съжаление, не можем да видим нещо от типа на чудото Лестър в Формула 1. Всъщност, ако погледнем и към цялата история назад на спорта, никога не е било възможно. Никога не е имало начин, по който един отбор, който е бил по-слаб, чисто технически, да спечели шампионата пред по-големите и по-силни отбори. Благодаря за вниманието, ще бъдем отново заедно с следващи ваши въпроси.